вече настъпи момента да ви разкажа малко повече за себе си, защо се насочих към работа с жени и защо правя това, което правя всъщност. Не знам колко от вас знаят, аз имам 2 деца, като първата ми бременност беше горе-долу окей до към 6-ти месец. След това се появиха някакви проблеми, които наложи да вляза в болница, да седя да изкарам почти цялата бременност до края в легнало положение, така че да мога да задържа бебето и да се роди на термин. Раждането беше супер лесно, като за първо раждане. Ако ви е интересно, бих направила видео и за това, защото наистина е много ценно за мен да го разкажа. Това, което се случи след това обаче, беше, че аз изпаднах в следродилна депресия, която изобщо не осъзнавах, че е това. Чувствах се определено много сама, нямах желание за абсолютно нищо, нищо не ми изглеждаше смислено, нищо нямаше смисъл, нищо нямаше значение за мен. И някъде там решихме за съпруга ми, че е време за бебе номер 2, защото винаги сме искали децата ни да бъдат с малка разлика, да можем да минем това цялото с малките деца наведнъж и те да си растат заедно. Забременях, което беше много хубаво, но в втория месец на рутинен преглед, т.е. не беше много рутинен, защото аз усетих някаква болка в корема и имах леко зацапване и реших, че ще си запиша час за лекар, без да чакам следващия преглед. И за жалост на прегледа се оказа, че бебето няма пулс и никога няма да забравя погледа, с който лекарката, моята гинеколожка, видя и знаеше какво трябва да ми съобщи. Никога няма да забравя погледа, когато ме погледна и ми го каза. И това беше наистина една от най-ужасните ми седмици в живота, в които трябваше да знам, че мъртвото ми дете е в мен. Колкото и да е ембрион, колкото и да е малко, това са толкова много надежди, желания, мечти. Вече си представяш как гушкаш, как растат заедно с другото ти дете, как сте заедно. И в един момент осъзнаваш, че просто ти носиш малко трупче в тялото си. Седмицата до кюртажа беше наистина много дълга и много мрачна, тъжна, гадна, черна. И никога няма да забравя каква опора обаче беше всъщност малкият ми син, всъщност големия, но малкият тогава беше на 2 годинки. Толкова много ме гушкаше и ми даваше смисъл да продължа. Да, мога да разкажа и за това в отделно видео, ако на някой му интерес не представлява, бихте слушали за това. И след това, след 2-3 години решихме, че е време да опитаме отново за бебе, защото аз бях наистина много зле през това време, бях тъжна, не знаех защо точно на мен се е случило, каква е причината. И след родилната депресия, след първото ми дете и тази ситуация породиха много голямо желание в мен да се изследвам, да разнищвам родовите връзки и причините, поради които това се случва на мен. Минах през какви ли не обучения за личностно израстване и осъзнах, че искам да помагам на други жени, които ме преминават през същото, които се чувстват самотни, които се питат защо това се случва на тях, които не знаят каква е причината и си мислят, че само на тях се случва, на всички други животни им е бей сърце, защото съм убедена, че всеки един от нас си мисля, че неговия живот е най-гаден, с най-големите проблеми, а всички други си живеят цветя и рози и всичко им е прекрасно, но всеки един от нас се бори със води своите си борби, така че нека бъдем една идея по-мили едни с други, защото не знаем наистина другия до нас каква пътка води, за която не говори всъщност. И така стигнахме до бременност номер 3, която беше изпълнена с огромен стрес. Дъщеря ми искаше да се ражда още в 6-тия месец. Имах контракции, лежах няколко пъти за задържане, дори няма да забравя на втората фатална морфология, когато отидох и гинекологът тогава ми каза: няма шанс да изкараш до края на бременността. Детето ти със сигурност ще се роди по-рано и това си представям, може би майките, които са минали през това или майките, които са били бременни, ще разберат какъв стрес е това за една бъдеща майка да чуе такива думи. Тук трябва много да си поговорим, може би и да се смени начина, по който лекарите гледат на нас, защото за тях сме просто поредния пациент,
но за нас това си е нашия живот и това е нещо, което е най-важно, може би, в живота ни. Така че, да, определено младите майки имат огромна нужда от психологическа подкрепа и от някой, който да бъде до тях. И така, бременността до края беше наистина много тежка, изпълнена с множество посещения и престои в болницата, което пък беше много гадно, защото малкият ми син трябваше да стои вкъщи, гледаше го този, гледаше го онзи, той плачеше за мен, баща му беше на работа. Те бяха наистина тежки дни, тежки седмици. Си спомням как една вечер бях в болницата и се чухме за лека нощ с него. Той толкова много плачеше за мен и спомням как ми идваше да разкача ябълката и всичко и просто да си тръгна пеша и да отида да си го прегърна, за да го успокоя. И така, след множество престой в болницата и множество тежки дни за всеки един член от нашето семейство, в крайна сметка дъщеря ми се роди седмица след термина, така че го добутахме до края, въпреки че постоянно на всеки преглед, аз ходих много често на преглед, освен това, че бях много често в болницата за престой, на който преглед постоянно ми се казваше, тя е много малка, ще я вадим, ще насрочим час, нали, за да я извадим по-скоро. На следващия преглед беше, не, сега е леко натала, ще изчакам още малко. На следващия преглед пак беше, не, тя изостава, вече може би не е окей да стои в корема, нали, по-добре да бъде отвън. Това беше огромен стрес отново, който преживявахме всички всеки един път. Но в крайна сметка нашата малка стреличка реши, че ще се появи точно на Никол ден и една седмица след термина й, което, да, сама със себе си показа ни, че тя е борбена, че тя може и че тя решава кога и какво да се случва и до момента е с такъв свой нравен нрав. И това, накратко разказано, ако представлява повече интерес, бих направила за всяка една бременност и за аборт отделни видеа да разкажа, защото смятам, че колкото повече говорим на тези теми, толкова по-ценно е за всяка една жена да ги чуе и да знае, че тя не е сама и че не е нещо сбъркано с нея и че на всеки един може да му се случи, без значение какви снимки и колко изпипан и прекрасен живот показва в социалните мрежи. И това е едно напомняне, че трябва да се наслаждаваме повече на моментите на тук и сега, да не си забиваме толкова време в екраните и това какво правят другите хора, да се наслаждаваме на нашия живот, да гледаме нашата си паничка. И това общо взето накратко е моят път и защо толкова много е ценно за мен психическото здраве на жените, основно на майките и то на майките с малки деца, защото аз самата съм такава, аз самата знам колко е тежко да нямаш подкрепа или пък да се смяташ, че на всички други им е перфектно, а пък на теб само ти е толкова трудно. И затова ми се ще всяка една жена, която се препознае тук, която има дадени трудности в отглеждането на децата, в съчетаването на деца и работа и домакинство и съпружески задължения и така нататък, да си намери нещичко тук в моя профил и да, ако искате да си поговорим, аз съм на среща, така че пишете ми и ще се радвам. Може да харесате, надявам се, това видео, да го споделите и да го коментирате, за да покажем на алгоритмите, че е нещо ценно и нещо полезно за другите, за да може наистина да достигнем до повече хора и да можем да помогнем на повече жени да се почувстват по-добре и то да се почувстват нормално, че не са нещо, не има сбъркано на тях. Просто това е животът. Ние сме тук, за да се учим и за да преживяваме някакви ситуации, да се научим уроците, защото при всичко ни вървеше гладко, прекрасно.